кепа, бързо! Бързо, давай кепа! Бързо! Бързо! Така, драги зрители, телефонни слушатели, часът е 5:30. Отиваме да вземем колегата. И отиваме ги изчапкаме на язовир Искър. Да се пробваме, знам, че няма фанеме нищо сигурно, но доста студена водата още там. Но ще се пробваме все пак. Важното е да има малко разходка след тежка седмица на работа, пълен капацитет. Малко спорт сходиме, си направим. Взели сме си скаричка, си направим малко хапване, се посветим на природата и така. Часът е 5:30. Не знам дали се видим малко, тук е павиран пътя, е гадно. Но часът е 5:30 и не мисля, че е чак толкова студено, колкото си мислих, че ще е. Но със сигурност на язовира ще е по-падно. Така че взимам колегата и ще се видим след малко. И драги зрители, няколко минутки след като снимах това интро, може да се каже, виждаме, че светна. Лампичката за DPF филтъра, буквално 3 минути след като снимах интрото. Да, просто показвам екзистенциалните проблеми на хората с дизел автомобил. Да. Давай да забъркам с ръкавичката и после ще я правим. И сега слагаме тайната съставка. Тайната съставка. Малко протеин. Бананов, защото рибите обича така, пътиката принципно обича сладичко бананче. Слагаме така няколко костички. Така. Пак случих много вода. Не, мой да е добре, всъщност. Абе, добре стана за хранката и доста хубава миризма докара. Да, бе. Виж колко вкусно замириса, брат, ела помириши. Но протеин, брат. С вкусна бананче. Така, драги зрители, днескашния ден доста карешки. На ужасно място сме. Тук е адски плитко. Според мен изобщо не става за риболов. Много е мръсно. Какво друго? На калата вейцата нещо не му се получава. Абе, като цяло много зле. Кафето ми се разля. То не се разля, изобщо изтече просто. Термоса пускал. За хранката този път стана доста добре, обаче всичко друго леща. То принципно сме дошли, нали, ако фанеме риба, фанеме, но сме дошли за така за природата. Въпросът е, че тук природа много няма.
И това може би ни е леко така проблема, защото както мога да видите в миналото клипче, ако сте гледали, там природата беше уникална, виждаха се планините. Беше много чисто, бокучета нямаше. Тук сме направо на буннище. Така сега слагам една дънна. Ще гледам, че хората фърлят фидер. Бранка. Ето така, правим едно хубаво гюленце. Хората ловят тук на фидер. А пък ние с тия пувки нищо тук не го направим. Но да. Тази въйца ми се да фърля по-натам. Така. Вземам само стойката. Така, колегата отида за всички чове не мира. Ето тук виждате къде термоса ми просто изтекал. Някакви терища да се оплитаме тук в тях. Няма да ви просто. Така. Стягаме аванса. Ето я. Тук гюленцето. Включително. Така. Доста голямо гюленце направих. И хвърляме на преде и нагоре. Оболянка. Така, гюленце отива зад мен. И така, приготвяме се. Е там някаква риба кълбе. И... не ми беше там идеята да фърля, може би по-навътрено. Става да. Всичко става пепел в плюспа. Кепачица. И само да кълвеше ще бъде много добре, но за жалост не кълве. Оценичка соща. Живи здрави. Пахме. Просто вкусно. Няма никаква риба. Тук там има от среща рибари. Никой нищо не е фанал. Тук имаше самоти хора и те нищо не фанаха цял ден. Като цяло няма нищо. Имаме две въйци на пувка, една на дъно, нищо не става. Важното е приятно. Дай кепа, бързо! Бързо, дай кепа! Бързо! Бързо! Ето това е днескашния улов. Не сме капо днес. Тази рибка ще използваме сега за стръв. Ще я сложим вместо черв. Оп! Стой, мира. И без това е болно нещо е яло. Ставаме са там да видим дали ще се фане нещо на живата примамка. Е така се прави. Едно топче. Пружината. Хубаво се стиска. Да е цяло. Доста добро замятане, а?
Браво, браво.